Има нужда, има нужда да избяга. Е, има. Госпожа, извинявам се, не са притеснени, просто ме отсеска. Айде, той е изчезна. А? Ние сме си просто свина, извинете. Еми, това е, няма да ми решим на краве, това е. Здравейте, приятели, това е Трибуна Ултра 38, пристигаме на гарата във Варна, часа е 7 и нещо сутринта, а дербито на кръга естествено е в морската ни столица Черно море срещу ЦСКА. Ще видим какво ще се случи днес. Нощния влак предложи прекрасни условия, както винаги БДЖ е топ, но важното е, че времето и пътуването продължиха точно колкото беше предвидено, без някакви сериозни закъснения. Надявам се, че 37-я епизод на Трибуна Ултра ви е харесал. Гледанията във Фейсбук поне бяха топ. Имаше много, много реакции на интервюто на Наско Литков от ЦСКА UK. Така че подкрепете Трибуна Ултра с един палец нагоре, може да се абонирате тук някъде долу и като цяло давайте, натискаме за в момента 2000 абонати. Ще видим какво ще се случи днес. Продължаваме към центъра на Варна, впоследствие и към шествието на агитката на ЦСКА към Тича и вече и за самия матч. А ако се получат планираните интервюта, които съм си намислил да направя, ще бъде супер. Ето я, часовнито, кулата кула на ЖП гара Варна. Така че продължаваме напред. Oh, my God.
И така, приятели, около един час става до мача между Черноморе и ЦСКА. Шествието на сектор Г премина като цяло спокойно, може би към края имаше малко повече напрежение, но там където се срещат двата потока от фенове, нормално може би беше да има и провокации като цяло всичко мина наред. Първи трябва да влязат хората, които имат билети за сектор Г, поне такива бяха наставленията към множеството армейски фенове тук и вече в последствие ще влизат хората с билети за сектор Б, който всъщност се пада сектор В като централна трибуна. Ще видим в крайна сметка какви ултрапродукции ще предложат двете агитки. Преди това обаче искам да ви покажа и една среща, която проведох преди началото на срещата и дори преди самото шествие с най-новата фракция на Черноморе. Признавам си, че през есента, когато идвах за Варненския епизод, тогава ми направиха впечатление доста стикери на Seaside Boys. Това се оказа наистина от 4 години най-младата и с най-младите горе-долу фенове на Черноморе фракция. Така че вижте какво каза техния лидер, който все още е тинейджър в крайна сметка. Намираме се в клуб 9, квартал Чайка във Варна, с нашия събеседник от една от, да си го кажем, най-младите и може би последната фракция на Черноморе, която съществува вече от 4 години. Здрасти, представи се, кажи на колко си години и от коя фракция си. Здравейте, аз съм Руслав Полев, на 18 години и от фракцията на Seaside Boys. Как се роди Seaside Boys? Знаем, че рождената година е 2020, може би в разгара на COVID-карантината. Ими, то точно тъма като почна COVID-а, на 3 март 2020 година нашата фракция Seaside Boys бе създадена. Какво ви подтикна? Как така млади момчета като вас решихте да си имате фракция, да не бъдете част от фракциите на така по-възрастните момчета? Ами, ние се събрахме първо 4-5 момчета, момчета, които са кефят на отбора, сме малки фенове на отбора и така стана, че се заради идеята да направим някоя фракция, да се занимаваме, да подкрепяме отбора и винаги да помагаме с каквото можем на големите. От кои хора сте се учили най-много в онези
първи месеци, може първата година? Ами, учихме се от нашите по-големи, така ще го кажем, братя, приятеля, Green Youngs. Тези момчета наведоха, вкараха на, помогнаха ни с каквото могат, дадоха ни съвети и всичко, което може да направим за Черно море. Кое е най-трудното, когато прохожда една група, една така фен-фракция? Ами, най-трудното е да намирането на хора. Защото не всички че искат да се занимават, не искат да ходят по мачове, искат, нали, само за боя, ние не сме такива хора. Ние търсим хора, които да подкрепят Черно море, не да ходят да се бият само къде или не, на центъра, или на Севастопол, или навсякъде. Тоест, по-скоро ви привлича ултрас страната на фенството, не толкова хулиганската част. Да, така ще го кажем, че повече на привлича ултрас средата, отколкото хулиганската част. Но винаги, когато трябва да стане нещо, ние ще помогнем. Как ви приеха по-големите батковци, така, дори по-старите да ги наречем? Еми, лично мене, като разбраха, че влизам в агитката, много се зарадваха, понеже баща ми е за Черно море, дядо ми е бил за Черно море и всички ми, които родни са били за Черно море. И аз влязох и бяха с топли чувства и намерения в агитката с мене. И както и с другите момчета. А какви момчета освен теб и колко наброява в момента Seaside Boys? Ими, Seaside Boys в момента наброяваме около 20 момчета между 15 до 18 годишна възраст. Което наистина тинейджери... Тинейджери, събрани, подкрепяме нещо, имаме една инициатива, че е умре. А при теб е аз от баща на син, да. Със сигурност от дядо на внук... Да. При другите момчета как е станало запалването? При другите момчета, като влязох, като стана, като Спартак влязоха, тогава почна по-сериозната част. Спартак като влязоха, момчета много се надъхаха, всеки, нали, си има избор, дали Спартак, дали Черно море, дали ЦСКА, дали Левски. И те се явно решили Черно море. Преди това ги видяхме за какво става дума, кефят са на отбора и така стана, че трябваше да ги вземем. Понеже са много добри момчета и много хубави и много умни момчета. Знаем, че в една фен група винаги е важна дисциплината. Има ли я при вас? Успявате ли да я наложите? Имаме дисциплина. Дисциплината винаги е била на първо място при нас. Ние, как така да го кажа, имаме си, ходим си на училище, учим, от семейството имаме дисциплина, както и тук трябва да имаме дисциплина винаги. Ти ми спомена, че едно от вашите момчета е футболист в Черно море, ако правилно разбрах. Ами, не по-точно, нали, не трябва да го казвам къде, да. Но да, футболист е в момента още. Тоест, обича футбола, но пък обича влече... футбола и го влече футбола и е футболист. Но пък го влече и трибуната. Да, вярно, и го влече и трибуната и помага на каквото може на нас. Но той не участва в организираните неща, които правим ни в агитката. Той е запален фен, просто е от нас. Така ще го кажем. Което пак си е помощ, в крайна сметка. Да, всяка помощ. Бойка... Всяка помощ, която дойде на среща, ни винаги ще приемем. А трудно ли се палят твоите връзници, защото... виждаме колко странични неща занимават младото поколение в момента. Ими, по принцип в момента, така както го каза, една идея е даже по-лесна, отколкото по-трудно. Но да, така ще кажем, че е трудно нещо да се запалиш да си футболен хулиган или утрас и тем подобно. Важното е да такиш футбола и да обичаш отбора си. Това наистина е добре казано. А... спомена влизането на Спартак, варненското деби и неговото завръщане. Вие реално сте били много-много малки, когато е било... Последното дерби беше, когато съм бил на 2 години, така ще го кажа. Първото ми дерби беше, когато бях на 17 години. Тоест, това преди... беше нещо за мен. Не спах 2 нощи, така ще го кажа. Чаках го с нетърпение. Какво е дербито на Варна за вас, за Seaside Boys? Дербито за Варна беше нещо голямо. За Seaside точно беше нещо голямо. Ние сме малки още, нали? Сега казвам малки, но аз съм голям човек, но малки. Дербито на Варна беше нещо, което ние го приехме като нещо, което ще стане хубаво нещо за Варна. Хем за нас, хем за малките, хем за цялата гитка, хем за футболния отбор и хем за града. А
помага или по-скоро доколко помага то за покълването на ултракултурата в град като Варна? Много помогна това нещо. И двете агитки се дигнахме. Ние се дигнахме първи, след това момчетата от Спартак, те се дигнаха, защото разбраха, че са много назад с нещата. Имате ли така, да кажем, взаимоотношения с техните по-млади момчета? Техните млади момчета, така ще го кажем, че те когато се появят, лошо става за тях, така ще кажем. Добре. Може би изживя гостуването на коритото. Това беше всъщност първото дерби от двете. Да. И ми то беше по-епично. Първо дерби. Но по-хубавото дерби беше, което беше на стадиончича. Това беше най-хубавото дерби. И чисто футболно. Футболно, и чисто хулиганство, и утръско. Да. Добре. Докъде може да стигне Seaside Boys според тебе? Колко примерно като численост и като членска маса искаш да достигнете? По принцип искаме в така да се останем в момента, 20 човека, верни, колкото повече влизат, толкова по-лоши неща могат да станат, някой да пее на другия отбор и така да стане нещо лошо за нас. Искаме така да останем, пък с времето ще видим какво ще се случи. А като цяло за ултрасектора на Черно море, хората, които са зад флага моряци, да. В каква посока искаш да се развива той? В най-хубавата и най-добрата посока за Черно море, която трябва да бъде. Какво може да допринесе Seaside Boys на цяло като цяло на агитката? Каквото можем, помагаме на Черно море, най-вече на моряци, както и на нашите големи, с което можем да ще помогнем за нашите големи. Така ще го кажем. Какво би казал на тези, които са, може би, по-малки от вас с 5 години и може би пък един ден те ще заформят младежка фракция на Черно море. Бих им посъветвал първо да внимават със своя избор, нали, понеже техните родители не ги знаем за кой отбор са, да изберат най-добрия си избор, да съберат момчета и така вече да се запалят със футбола. Защото не е редно да си примерно на 15-16 години ще кажеш, ай ще бъда за Спартак, за Черно море. Не е редно това нещо, трябва да си от малък футболен фен, че да го усетиш емоцията. И постепенно да... Да ставаш все по-добър и по-добър в това нещо. Спомена училището. Гледате ли да сте стрикни в учението? Да, гледаме да сме стрикни ни нашите учета. Учим, понеже аз съм сега 12-ти клас, предстоят на матури. Учим, така ще го кажем. Не излизаме чак толкова много, в момента сме спряли, но излизаме си, говорим си, но през останалото време учим и ставаме се по-добра версия на нас. Така, има ли вероятност, ако живот и здраве да станеш студент и да напуснеш Варна? Мислил ли си го това? Не, няма да напусна никога Варна. Варна си е моя дом и тук ще остана завинаги. Хубаво го каза. Как гледаш на наличието на фенклубове на Левски и на ЦСКА във Варна? Ами, имам взаимоотношения с клубовете от, нали, от Утра Варна и от Варна Фирм. Добри взаимоотношения съм с двата отбора, аз понеже, другите не ги знам. Но понеже аз се познавам с техните стартори, добри взаимоотношения ми не е малки с тях. Те са по-големички от тебе, мисля. Ими, по-точно те с малките им ги познавам, по-големичи им не ги познавам. Помагат ли те за ултракултурата във Варна? Ами, в принцип не трябва да има такива отбори тук, лично мое мнение, защото те са софийски отбори, ние сме варненски и не трябва да стават такива неща. Но понеже щом така става да ги има, те помагат с ултракултурата в България. Добре, накрая едно пожелание към Трибуна Ултра като проект и към хората, които ходят по стадионите, към агитките в България. Пожелавам на Трибуна Ултра да бъдат все така добри хора, да продължават да взимат интервюта на всякакви отбори, да намират други отбори и всичко най-хубо им пожелавам. Пък за феновете на Черно море, само Черно море и всичко най-хубо. Благодаря ти. Да, нещо.